Здравейте отново, мой мали Падаман, и вършли в пореден епизод на Хари Потър и... ще кажа стаята на тайните. Но... One more... Three Wizard Shield... Окей, да видим първо как сме с картите. Джинкс. Добре. Окей, Ари е грозен. Increase the power. Това е мусилна силата на магията. Окей. Силата на Акио. Окей. Що не си рекал? Ага. Ако минахме вече. Мудис чаленджес, тия са локът, те ще са неприятни. Отиваме на Хогвартс екстериор. Екстериорът на Хогвартс. Горе. Да, ле. То път ще играем с... Хермайни. Ага. Ай, ще го пръв, ще му оставим да... Хермайни... Няма никакви карти. Жалост. Това... Само нейните красиви погледи ще хърбидлукс. Колко щита има се да събира тук? Сам ли? Добре. Има ли начин да сменям между тия дебили? Някакъв. Има ли начин? Няма начин! Дага. Добре. Окей, мини. Collect 10 мини шилд to gain. Аха, значи 10 мини щита с един голям. Уй! Ха-ха-ха! Айде бе! Добре. Имаме насам какво има. Молто куриозо е насам. Какво има? Джинкс, Олд Дарк, някакви си глупости там да получавате награди, окей. If ya say so, I shall jinx them all. Ага. О, а това е? Камък, окей, не е нищо. It's just an ordinary stone. Какво има тук? Камъни за Wingardium Leviosa. Аха! Аха, добре. Хайде бе. Сега предполагам, че трябва да служи така, че да мога да се кача горе. Добре, надявам се това да... Да не се качва има... Аз си мислях, че с Хермайни ще бъде по-лесно. Това не ще отива по-нагоре, така? Добре. Няма значение. Всъщност нещо мога да се чува. Не. Моля да селектирам второ. Не. Ето го разковничето. Хари. Добре,
Въпрос е сега, нали? Дали? Аре, бе! Малко по... Така ще го направим. Това е просто бруталка. Всъщност може да стане това. Ама... Не знам дали... Това е достатъчно високо да се кача горе. Но да речем, че... Нещо не виждам. Мога да речем, че ще успея да се кача. Оп, леко кармайни. Бле, не мога да се качиш ли? А! Това да се качиш спейс. Окей. Jinx all dragon statues to earn rewards. Окей. Това е щит, предполагам. А, окей. Отключих следващото ниво. Май, what the fuck? Едно време, когато играехме тази игра с един приятел, ни беше ужасяващо сложна. Това е от едно време при 10 години. Едно време. Ще трябва да се върна сега на това ниво, да събера още глупости. Да направя. Да намеря още щитове, защото тук трябва да събирате щитове, за да прогресирате напред в играта, което е много малумно. Ама сега какво се прави? Репетативно е, трябва много пъти да посещавате едно и също място, което е леко тъпловато. Инфо. Общо 38 щита са в играта. Да ме каса много зле. Рейтинг Able. А какво е? Магията, които най-много ползвам, така ли излезе? Мее... Морбис, Авифорс, Орхидеус, Медофорс, Дермикилус, Пулус, Лапифорс, Ебублио, Дъклифорс, Инфлейтис. Море. И ми живи статистики. Ага, пак сме там. Пак сме там. Пак ще играем с Хермайони. Хари обаче, вместо тази стамина ще му дам един джинкс. Мога да отплана по-силни магиите. Хари е добре. Хермайони. Как няма карти, бе? Ли купих ли карти, бе? Бъже. Това ще да купа карти, верно. I'm so stupid. Лекто ли сте? Как да обрича? Magicus Extremus, това ми трябва Акио, не ми трябва. Аде. Ще ми хуже включа една начина тогава. Вие си дореши на това не ми... Това е едно такова ще взема. Море, и Акио. Майни ще бъде специалистка по Акио. Това ще правим една... Някаква. Може да се види, да, може да се види българско знаме. Център има една голяма шатра и там има едно българско знаме. Окей. Хай има ли още бути, което да починяваме, да мога да купим за мен. Сет 2. Сетоня, Динсмикс. Ще ви купим всички, той Хари има на бабчета. Добре. Там е около 20, така. Добре. Мека те са по-яки от тия, бе, не? Също това също трябва да се стане на 10, ало ще трябва да ги смени, значи. Добре. Ага. Много е сбъркан леко с тия карти, ама това справи сега. А на Хари ще му сложим за стамина плюс 20. Така. Стамина плюс
Наядох го! Наядох го! Знаха Хермайони. Акю. И друго Акю за сега. Ще мога да дърпа неща от бая далеч. Това е много добре. Рон. Рон е Рижавелко. Който няма душа. Така. Това неща, ако ги тъкам, пак ще пуснат ли още бобчета? Пускат бобчета. Добре. Това е много добре. Съзнай, че... Тие все още пускат бобчета. Добре, вие ме настам, какво е на този път. Или не, всъщност чакай. Ще се върна, ще тета на коража. Тие глупите, в момента ако махам, обаче, нали, вие не ме виждате. Важното е, че вие не ме виждате. Така, това тук още има отварно очото. Не. Но, това ще пусна бобчета. Така, браво, Хермайони, браво! Браво! Не може изобщо да се спомня, нали горе имаше нещо, но за всеки че трябва да... Аз просто трябва. Аре бе! Значи някой от вас много слаква. Брилиант! Добре, хух! Правете си магиите, Балмур... Гледай тия. Аре бе! Рон, слизи оттам бе! Лиже Велко, няма душа. Така. О, това е много далеч, се вижда къде трябва да сложа. Камерата в тази игра е просто прекрасна. Айде, айде. Още един. Браво, момчета, браво. Браво, Хари, браво, Рон. Не сте дебили. Така. А това трябва да го... Абе, не сте качи върху него, бе, Хари. Знам, че мога да се катериш. Си маймун, чела. Айде. Браво. Леко, леко се едно редите купчета. Детски купчета за игра. Само, че са огромни и могат да ви сплескат. Така. Давай, давай, Хермайони. Скачай. О, yes! She can jump! Моля да се фане тук на този ледж? Не може. She cannot climb ledges. Така. И да, тук има. Нищо няма тук. Само ще ти има. Оуки, дълки, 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 дълки. Дем, бедем, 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 бам. Оу. Така. Мухаре на 140 кръв, което е много добре. Хермайони обаче не спасам. За това тук път на някъде? Да. Път на никъде всъщност. Добре. Окей. Също много Wingardium Leviosa тук. Добре. No shit, bitch! Добре. Това беше лесно. Я. Тук има драконче. Много добре. Тук няма нищо. Айде на това фонтан си е просто фонтан. Добре. Браво, Хермайони, да си антисекси.
Добре. That was flipping easy. Сега тук поймам тук стена. I want to break it, precious. Добре, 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 добре. Да, Ром, не съм идиот. Знам какво трябва да направя. Хермайни също знае. So don't be a fucking ginger. Така. Да, ей, чи. Добре. Така. Има един щит. Е много добре. Да се отбележи, че има щит. Така. Тук има саламандър и фрагмент от щит. Много интересно. Бе, Арон, открадна едно. Анаф! Аре бе, пичуе. Оу! Добре. Мини щит събрах. А, взех. Добре, сега ще разгледаме. Това има там. Давай, Хермайони, you can do it, bitch. Оу. Добре, не съм какво има. Оооо, шит! Don't burn, bitch! Така. А? Ууу, окей. That was unexpected. О! Мини шилд, добре. Аз тия мини-щитът всъщност не е лоша идея. Спестява ви търсене по нея така един щит. Добре. Предполагам, че когато вземат още идеята беше горе. Тук по-малко по-назад. Ще ми се наложи да... Ще спре нивото, то май на всеки щит, който вземете. Спира ниво. И трябва пак да го пускате де факто, за да вземете следващия. Не може ли да дръпнат? Nike Pro. Nike Mother Flipping Pro. Така. Сега, мога ли да го дръпна тук? Не. Значи... Трябва това да се качи. Как? Как ще стане качване това, че как мога да стигна до... А, чакай бе. Мога ли да взема с хендерно да бил си? Май не може. Не трябва да се кача тук, за да го взема. Я пробваме моята теория. Дали ще е успешно. Предполагам, че трябва да се качим от тук, да го направим, да. Айде бе, пичуе. Е, ти да се мърда, маха майни. Айде, Рон. Къде си, Рижав? Аре, Хари. Аре, Хари, кому стана писана, Хари? Браво, момчета!
Че ви дам да боднете Хермайони, що ми искате. Е, аре де. Добре, кой прави номера в мен? Че много, много силно уважението. Ама, нали? Не, аре бе, кой прави номера пак? Тия глупендери. Аре бе. You bastards. Аре бе! Добре, много ме дради, че шибаната Хермайони и защо отправите тази чана от магия. Персонажа ви сам върви надясно. Много интересно защо. Добре, взимам дъщи. И тия левели, като ги качва. И много, много умно. Добре. Много добре. Това на Хермайони може да купа още карти. I would reckon. Чеку се екстрем. Акио. Еми. Купуваме всичко начин. Каквото мога да се набереме. Friendship. In the mind stands next to a friend with the same card, their stamina will replenish. Oh, fuck yeah. Само че това става беста. Добре. Това ще бъде за този епизод в моя мали падване. Надявам се ви харесал. Продължаваме в следващия. От тогава. Нека светът бъде с вас. Винаги.